Здравейте, YouTube, аз съм Evil X. Това е вторият ми опит за влизане в Evilcraft. Поне да пристъпя във втората фаза, се бъднал. Не е нищо по-различно. Не, може малко по-различно от миналия ми опит. Пак не е нищо особено. Тук нещо първи. Сега ще ви. Тук второто пещче на кулата. Ето някакъв мост. Така. Надявам се да този път да успея. Ето тук някакво ще направих. Ето така водичка. Ето тук някакви сундъци, празни. Няма да ви казвам, празни са. Колко е така да осветяват. Надявам се да стане. Защото искам да игра в Evilcraft. Но зависи от Evil сайт. И това беше. Чао!